Ам, кое не трябва да... Кое не мога да прочета? Hold on, I'm searching for a fox to give. Това може да ти го прочете и 5 годишно те. Друг е въпрос, ако ти не можеш да го прочетеш и се съмняваш, че и другите не могат. Виж сега, ще питам много деликатно. Bitch, are you dumb? За кой път трябва да ти кажа, че не ми пука за тъпото ти мнение? Ам, да, така, тета. И още 1000 пъти да ми пишеш, ще изтрия на грабът просто, защото ми писна да се занимавам с тебе. Дори не заслужаваш да ти правя видео. Предното направих 2 минути беше и го изтрих, защото не се чуш, бях пуснал музика. Така. Да. Ами, тъпа си и съм казал, че ме познаваш от Британика, щом си ме видяла там и тогава си изградил мнение за мен, защо не дойде там да ми го кажеш. Обаче, в този момент си сетих, че всички много знаете, като вече сте далеч и като сте зад клавиатурата. Щом имаш толкова голямо самочувствие, значи няма кой друг да ти прави комплименти и мила. Нека си имаш за много хубава, обаче само ти мислиш така, май. Да, сега. Не ми пука и... А, не, сериозно, изглеждам така. Как изглеждам? Ще не ми пука, хората имат различно мнение за мен. Обаче аз ако живея за хората мнение, нямаше да съм жива до сега. Да, и там тая идиоти, де те подкрепят, там да ми кажа, че не ме храните. Просто нямам време да се занимавам с ограничени хора като вас. Аз не живея за да мразя или да хейтвам хората напред-назад. Просто си избивайте комплексите някъде друг, защото не ми ви пука за тъпото ви мнение. Да.